Митко, че си вениш. Вен си и ти си вече. Да. Човек, сега ще видя какво правят туалетните момичета. Това не беше мечта. Това ли е правилото вече? Ами, ние пробвахме, той така е заспал, така кривогледачи. Дайте на борката! Дайте на борката. Чакай, я съм мръзна малко. Чайте да добавя баки в скайп. Дайте му на борката, дай! Ма не давайте на борката, борката не е дебел. Смисъл, може да... Аз искам да ти покажа на нещо, кое знаеш. Добре. Но биеш 30 пъти лева съм Венци. Добре, само момент, значи... Да, трябва да знам. Само биеш 30 пъти лева съм. Само биеш. Нещо от такова. Все пак ли ще това? Не, тоста. Тук така не се ли пеш? Това не е, което си мислиш. О, да! О, да! Спайдермен! Аре, умрях. Бахти чуковете. Екстра. Ето на кой? Прекъсваш кой? Зиги! Зиги! Така, от сега се разбираме. Няма ми крадеш момичетата. Елена явно няма да направи интро. Затова И това беше от нас, браточки. Да, Ламборгини като спрашата задвине във бурканите слонини сме готов зелото зими. Бената играча ти за стаята подскача на тази песен знаеш няма как се откача.